Росица Алексова. Сега добро утро на генерал Атанас Запрянов, заместник министър на отбраната. Добро утро и добре дошли. Благодаря, добро утро на вас и на зрителите. По няколко теми и вчера с наши гости в студиото коментирахме скандалното изказване на руския депутат, той е заместник-председател на Държавната дума, Пьотър Толстой, в телевизионно предаване, където, обсъждайки Черно море, спряната зърнена сделка, се разсъждава как това си е тяхно руско вътрешно море, може би трябва да си го приберат. Коментира се Турция и в един момент се стига до изречения, пряко засягащи България и Румъния, които биха били, става ясно това изказване, следваща цел на агресора, след като обаче се справят с Украина. Третирате ли това нещо като изпуснати реплики просто така? Третирате ли го като реална истинска цел или ако е такава, няма така лековато да се съобщава в телевизионно предаване? И изобщо, от гледна точка на Министерство на отбраната, как звучи това изречение, което колегите отново като субтитри пускат в момента? От гледна точка на външнополитическите ни отношения, от гледна точка на националните ни интереси, такова изказване е недопустимо, неприемливо, категорично нагло и не кореспондира с международното право и отношенията между нормалните отношения между държави. Не го приемаме като пряка военна заплаха, едва ли не съществуващи планове и Русия е готова след Украина да напада Румъния и България, но го оценяваме хладнокръвно и трябва да го имаме предвид. По принцип, когато става въпрос за отбрана и сигурност, всякакви такива изявления, колкото и да ни изглеждат странни и нелогични, трябва да се вземат предвид. Но това изказване е симптом за мисленето в близкото обкръжение на Путин и как тези хора съвсем лекомислено смятат военния инструмент като средство за неоимперски амбиции и така лекомислено говорят за война срещу държави, които са членки на НАТО. И тук искам да кажа, че след среща на високо равнище в Вилнюс, където категорично беше казано, че НАТО ще отговори категорично, съкрушително, срещу всякаква агресия към неговата територия, това не са празни думи. Ние вече имаме регионални планове, включително за България. Какво се променя на територията на нашата страна? Чухме за 300 хиляди, които ще достигнат като брой, количество по източния фланг, жива сила, за да може тя веднага да реагира на евентуална агресия. На територията на страната какво точно се случва в рамките на тези 300 хиляди? На територията на страната има многонационална група, от рамкова държава, бойна група с рамкова държава Италия, която няколко седмици преди проведе на учение и показа готовност да бъде нарасната до бригада. Това значи, че във всички източноевропейски страни 8-те бойни групи могат да бъдат бързо, става въпрос за дни, увеличение до бригаден мащаб, а ако се наложи и не работят механизмите на сдържане на Русия, може да бъде създадена групировка и за отбрана. Когато говорим за тези планове, по-рано тези планове бяха много общи. Сега плановете са конкретни. Знае се кой, откъде, кога трябва да пристигне на територията на България. Конкретно. Конкретно. При хипотеза, разбира се, при нападение на територията на Румъния или пък на територията на България. Точно така. Какво в рамките на... Знае се в рамките на колко дни, кои сили откъде ще дойдат и ще участват в отбрана на България. Дискутирали сме и по-рано с вас. НАТО като отбранителен съюз не преминава територията към нападателя, евентуалния, а води бойни действия на територията на атакувания, за да изтласка агресора. Това ли е категоричния, безкомпромисен, съкрушителен удар и отговор? Или се атакуват при такъв тип нападение местата, сградите, ако щете, в центъра на столицата на държавата, която е взела решение за атака? Какво означава? Вчера и Денков казва, Русия няма да нападне нито една страна на НАТО, защото знае какъв ще е отговора. Отговора ще бъде не само на територията, където те са проникнали на територията на НАТО, ще бъде по цялата територия, по военните обекти на Русия. Тоест, този удар ще бъде съкрушителен от гледна точка на цялата групировка,
на държавата, която извършва агресия срещу територията на НАТО. Не само на войските, които са проникнали на територията на НАТО, но и на войските, които са на нейна територия. И тогава за Русия фронта започва от Северно море, от Северния ледовит океан, от Норвегия и Финландия и завършва с Турция. Какво е съотношението на практика? Съотношението в конвенционални сили е в огромно превъзходство. Какво значи за НАТО? Това? Значи са, говорим за милиони армия в НАТО, говорим за военно-въздушни сили, военно-космически сили, говорим за военно-морски сили, говорим за всички компоненти на военната мощ на НАТО, които са плюс технологично превъзходство към Русия. Аз мисля, че тези пропагандни изказвания на политици като господин Толстой целят преди всичко да внушат страх, да разколебаят населението в България, в Румъния, да мобилизират техни проксита, да саботират или да оказват съпротива на помощта, която оказваме на Украина. Мисля, че това е основната цел и като сложим и зърнената сделка, която за сега, нали, от която Русия излезна и създава напрежение, наистина много сериозно напрежение в Черно море, повече е пропагандния ефект, отколкото е реалната военна заплаха. Сега едни твърдения раждат и контрареакции. Вчера и част от гостите в нашото студио коментираха изказването на господин Толстой в онази част, как България е много добре заселена с руски граждани, които при един конфликт ще бъдат активирани, ще демонстрират. Постави се въпроса дали службите са наясно с това как какви граждани с руски паспорт има на нашата територия, доколко те могат да бъдат активирани от руските служби, доколко трябва да се пресяват, доколко някои от тях трябва да бъдат изгонени от територията на страната. Прави ли се такова пресяване и преценка, кои представляват заплаха за националната сигурност и кои са мирни граждани? Българин, българка и обратно с руснаци има такива бракове от десетилетия. От гледна точка на задачите на Министерството на отбраната ние нямаме отношение към този въпрос. Наша задача са въоръжените сили, съюзните ни задължения. От гледна точка на функциите и задълженията на органите по сигурността, да, те вероятно извършват съответния мониторинг, но България е демократична държава. И тя уважава човешкото достоинство и свободата не само на своите граждани, на всички граждани, които прибивават на наша територия. Всички, които са лоялни към законите на страната, са добре дошли и като туристи, и като прибиваващи. И ако ние започнем лов на вещици, подобно на руските служби, които така преследват своите граждани за това, че изказват различно мнение, ще подражаваме на руския режим. Тоест, разчита се службите да проучват внимателно при сигнал, ако някой конкретно представлява заплаха за националната сигурност. Точно така. Да реагира. Точно така. Спрямо него и конкретно. Всички хора, които прибивават и са дошли с добри намерения и с добро поведение, могат да бъдат спокойни, а българските граждани да си карат лятната отпуска. Сега са и, нали, отпуските спокойно. Военна заплаха за България няма и не бива да се връзваме на тези пропагандни внушения на Толстой. Всеки ден следите хода на военните действия. Вие кога очаквате да свърши тази война? Контраофанзивата на Украина провалена ли е или е само забавена? Или се разгръща по слаб начин, отколкото се разчиташе? Контрата, офанзивата на Украина не се развива по очакванията, обществените очаквания, които, за съжаление, бяха създадени фалшиво и в нашето общество, и в западните общества. Може би поради това, че контраофанзивата в Харков и в Херсон беше реализирана в кратки срокове с много така по-голям успех. Трябва да имаме предвид от чисто военна гледна точка, че в момента се водят бойни действия и настъпления срещу много добре организирана руска отбрана, дълбоко ешелонирана. Тоест, повтаря се събитията, когато Русия се опитваше да настъпва в Бахмут срещу много добре организираната отбрана на украинските въоръжени сили и където Русия понесе много големи загуби. Сега имаме обратния случай, в който украинските въоръжени сили трябва да настъпват срещу много добре оборудвани позиции на руснаците и има изградени тотални минни полета, които трябва да бъдат преодолявани. Така че очакването за бърз темп за настъпление не са реалистични.
Българската помощ, тези БТР-и и друга военна техника, пристигнаха ли? Или просто имаме разрешение и от тук насетне има бавна процедура за придвижване и така нататък? Първо да кажа, че по втория пакет вече логистичната операция започна, т.е. пакета на Министерството на отбраната, и започва предоставянето на тази техника. Но не е там все още. Започва, това е логистична операция на части да се транспортира и тази операция ще завърши, трябва поне много дни, за да бъде реализирана. Това са превози, транспортиране. А по отношение на БТР-ите, които Народното събрание одобри на МВР, които са излишна техника за МВР, в момента вървят фактически договаренията между Министерството на вътрешните работи на България и Министерството на отбраната на Украина. Ще бъде изготвен подобен меморандум на този, който има между МЕО на България и МЕО на Украина. Ние се включваме както в изготвянето на договарянето и документите, в последствие, разбира се, в логистичното осигуряване за превозването и на техниката на МВР в Украина. Последен въпрос. Охраната на складове, където се съхраняват боеприпаси. Много гърмя. Много гърмя. Стана ясно в някои от случаите, в момента на взривовете, че са влизали и излизали малко преди да гръмне и малко след като гръмне от територията на страната агенти на ГРУ. В момента охраната достатъчно надежна ли е? Никой и на военно-промишления комплекс, на държавните, на частните фирми? Никой не може да кажем, че сме постигнали 100%, но има заповед на министра на отбраната. Усилена е охраната на нашите складове, в които съхраняваме бойните си припаси и своето въоръжение. Подобни мерки са взети от Министерството на икономиката за предприятията от държавния военно-промишлен комплекс. Разбира се, и частите компании, ние не ги делим. Тяхната охрана също е много важна и трябва да се обръща внимание на този въпрос. Много ви благодаря. Останаха още въпроси. Запазваме ги и за следващи срещи. Заместник министъра на отбраната, генерал Атанас Запрянов, ни беше на гости. Повода, скандалното изказване на руски политик. Очакваме и външно министерство да реагира. Предполагам, че няма да стоят само като зрители.